Здравейте! Всеки обича барбекю, да има църпър, както се казва, обаче когато е студено, когато е мрачно, когато вали, дори да е лято, не става барбекю. И тогава фурната ни може да се превърне в такова. Да, почти същото е, няма го аромата от дима, който се получава, но с някакви изходни рецепти можем да получим почти същото, което се слага и на скарата на жърта. Искам да ви покажа крилца с медено-чеснов сос. Или медено-чеснов барбекю сос. Една много лесна рецепта, която е уникално вкусна и може да се приготви в голямо количество и да се хапва за мезе с приятели добри. Трябват ни пилешки крилца и доста продукти за маринатата. Маринатата е доста богата, обаче в това се състои и тънкостта. Пилешки крилца с медено-чеснов сос. Необходимите продукти. 1 кг крилца. 60 грама мед. 50 грама кетчуп. 2 супени лъжици кафява захар. 1 чайна лъжичка сос Worcester или соев сос. 3 скилитки чесън. 2-3 супени лъжици портокалов сок. И 2 супени лъжици олио. Сега крилцата може да се използват цели, така както ги предлагат. Аз обаче по принцип махам тази част горната, която първо, че не, че не става за ядене, поне има само малко кожа, тя като се изпече става хрупкава и вкусна. Но пък аз правя 2 в 1. Бульонче за супа, а пък с крилцата правиме самата рецепта. Медено чеснов сос. И така ще ни трябват 1 кг крилца, които ще мариноваме по специален начин. Сега ще ви покажа и от кое по колко се слага. Първо ще стрия само чесъна, да стане на кашичка. Ще ни трябват 3-4 скилитки. Стривам ги на по-дребни парченца. Ако ви притеснява миризмата на прясно нарязан листри чесън, тогава слагате на прах. Една скилитка чесън обикновено съответства на върха на ножа, както се казва, когато използваме чесновото брашно. Така, сега в тази тавичка ще сложа счупения чесън. 3 скилетки. Тази марината е за пилешки гърди, ако искате шишчета да си направите, ако искате бутчета, всичко може да се подправи по този начин. Следва кетчуп. Кетчупа е 2 супени лъжици. Този сос е измислен в Малайзия. Кетчап му казват. И след това става популярен в Америка и оттам и в Европа. Като днешно време вече имаме българските пица и спагети с кетчуп и сирене. Най-любимия на младежта специалитет. Но да се върнем към маринатата. 2 супени лъжици кетчуп. Пчелен мед. 1 пълна супена лъжица. Това е около 30-40 грама. Тази рецепта може и да не се помни. Горе-долу слагате еднакви пропорции от продуктите, които посочвам и нещата се случват. Стига да не прекалим. След това допълвам вкуса с малко кафява захар, което не е каприз, а е необходимост, защото има аромат на ром, на какао. Когато помиришете, не е от най-приятното, което се усеща, но когато се опита, гурме сетивата усещат много-много вкусни неща и ароматни. Затова използваме, за да придаде аромат на нашето ястие. Като казвам кафява захар, имам предвид наистина захар, която е с повече съдържание на меласа, а не боядисана, каквато често се предлага. И това са едни кристалчета, които са с някакъв блед кафяв цвят, докато меласата е лепкава и по това се познава истинската кафява захар, като там има различни степени. Фурната трябва да се стопли предварително, за да можем да изпечем крилцата. Следва сос Worcester. Сега, тази съставка на външен вид наподобява соевия сос. Но това е една комбинация от филета аншоа. Също си му казвам филета аншоа. Риба, осолена аншоа, ферментирала. И много билки. Дори има тези съставки в сос Worcester, които се използват и за направата на джин. Така че това е един много интересен продукт, сос Worcester, който освен за Bloody Mary,
прочутата водка с томатен сос, сок и целина. Може да се използва и тук сос Worcester, универсална подправка за всичко. От него слагаме една супена лъжица, не повече, и допълвам вкуса с портокалов сок. Така, всичко това размесвам добре, мъничко сол трябва да добавя и малко олио. Непълна чайна лъжичка е солта. И една до две супени лъжици олио. Сега всичко трябва хубаво да разбъркам и ще ароматизирам с малко джинджифил. Казах вече, че тази подправка просто много добре пасва на пилешкото месо на крилцата и на тази божествена сладка марината. Медено чеснов барбекю сос. След като сложа крилцата, ги обърквам хубаво и ако не ги оставяме да отлежат, след като нямаме време, искаме сега да си хапнем вкусни крилца на фурна, слагаме ги. Няма да ги чакаме едно денонощие. Пак ще станат с много приятен и силен вкус. Какво се случва от тук нататък? Бавното печене е много важно в тази рецепта. Затова слагаме фолио и върху фолиото разпределяме добре обърканите крилца. Така, заедно с соса слагам всичко тук в тавичката и го покривам с втори пласт фолио. Така, оставям съвсем малко от соса накрая, за да освежим крилцата. А печенето ще трае 45 минути, защото ниската температура е много важна, за да не прегори меда. Има едни популярни пликчета за печене, които издържат до 200 градуса. Те също са много подходящи за тази рецепта. След като хубаво затворя фолиото, така че да не излиза пара, да не излиза соковете, да не се изпаряват, изчакваме на 160 градуса във фурната крилцата да се пекат 45 минути. Тогава махам фолиото, усилвам температурата на 200 градуса и следим. Нещата много бързо придобиват черен цвят. Така че след 45 минути печене на 160 градуса, крилцата на практика са готови, но няма този вид, който искаме на златиста кожичка и вид. И сега вече трябва внимателно да открехнем завесата на това, което се случва в нашата тавичка. Както вече казах, крилцата по-скоро изглеждат сварени, отколкото изпечени. И това е правилно. Така трябва да се получи и при вас. Но сега е вече най-важният момент. Освежаваме ги с остатъка от тази марината. И след като ги намажа, връщаме във фурната. Там е достатъчно, само 5 минути предполагам. Всеки път по различен начин се запичат. Затова не казвам за колко време, до степен до която ни харесва техния външен вид. Начин на приготвяне. Смесваме всички продукти за маринатата добре, чесъна го скълцваме и поставяме пилешките крилца. Нареждаме ги върху лист на маслено алуминиево фолио. Покриваме с втори лист и така затваряме фолиото. Крилцата се пекат в слабо загрята фурна при температура от 160 градуса за 45 минути. Тогава се маха фолиото и на горно печене или грил крилцата се запичат за 5 до 10 минути до желания загар.